Не мислех, че е възможно, но някои от участниците в къщата на инфлуенсърите достигат нови низини. Виктор през целия сезон ми правеше супер лошо впечатление, но в този буквално удари дъното. Когато пуснаха последния епизод на къщата, имаше в нея една част, която в последствие изтриха. Виктор обясняваше каква е мечтаната му жена и обиждаше други жени, като ги наричаше разплути масти. Обясняваше как краката трябвало да са тънки, циците големи, устните и те големи, с тънки не ставало. За такива арогантни, повърхностни и комплексирани хора просто трябва да има отделно място в ада. И Залина с всеки следващ епизод, аз съм във все по-голям шок как може човек като нея да се има за добър. Първо, тя си има приятел, който уж много обича, но няма никакъв проблем да обсъжда в ефир с кого би спала от къщата. Не знам каква е нейната представа за обич, но аз, примерно, откакто съм с моя приятел, не мога да погледна нито един мъж по този начин и дори не бих могла да отговоря на такъв въпрос, дори да ми го задават хипотетично. След това как започна като пеперуда да обикаля при всички и да лъже, че Грозденка се опитвала да я убеди да правят коалиция срещу мъжете. Буквално си беше направила сценарий, който повтаряше пред всеки един. Грозденка никога не ми е била особено симпатична, обаче сега, след като всички започнаха да я изолират и нападат толкова гадно, някак си успяха да ми я направят симпатична. Не знам, тия хора не се ли научиха, че не е окей по този начин всички да се обединяват срещу един, каквото и да им е направил този човек, а тя Грозденка даже не е направила кой знае какво, но никой не заслужава такова отношение. А пак този Влади, дето се опитва да се изкара света вода не напита, за него от самото начало, дори когато се кълнеше, че Грозденка му е брат, още тогава бях сигурна, че той при първа възможност ще я зареже. Така че изобщо не съм изненадана колко бързо се дистанцира от нея, но беше супер нелепо как в последния епизод той даже тръгна да обяснява нещо. Ами то ние всъщност почти не сме се виждали отвън. А преди това буквално обясняваше, че си ходили на гости, а изведнъж вече като не му е изгодно, вече те почти не са били виждали.